На 6 август църквата отбелязва преображение Господне. Този празник е установен още в първите векове на християнството. Напомня ни едно от най-важните събития – явяването на Господа в небесна слава. Христос често беседва с учениците си за своите предстоящи страдания. Казвал им, че ще бъде убит и на третия ден ще възкръсне. Сърцата на учениците изпъвала скръпно, но те пак дълбоко в себе си не вярвали, че това ще се случи. Според българския народен календар на 6 август Настъпва трайно преобразяване в природата.